Добър ден на всички! Особено ми е драго да бъда в тая аудитория, толкова шарена, въпреки всичко. Разбрах, че има родители, учители, директори. Деца също се надявам да видя от вчера, знаех, да не са седнали назад оплашени. Я по-напред, защото ще имам награди аз. В днешно време е страшно важно да уважаваме децата, а чрез тях и всички останали. И много се радвам на заглавието на този форум и се надявам да е интересно да споделим какво сме преживели през професионалните си години, работейки за благото на образованието. Какво казваш сега? Новите технологии са нещо, за което специално ще говорим, но да се спомним древния мъдрец, който казал: знам само едно нещо и то е, че нищо не знам. Когато един го каже, това е гениално. Ако двама души го кажат, вече става малко тривиално. Когато трима души го кажат обаче, явно е дошло време за реформа в образованието. И за такава реформа се говори не само в българското общество, по цял свят хората казват, трябва да направим реформа, защото днешните деца нищо не знаят. Впрочем, това го е казвал и Сократ за тогавашните деца. Работи вече. Добре, обаче, когато говорим за реформи в образованието, първата дума, много хубава българска, която използваме, е иновация в образованието, иновативни методи. И какво виждаме по компютърните кабинети? Виждаме тази ужасна картинка с железни човечета, с лаптопи, обърнали си гръб. И неотдавна слушах един баща, който споделяше, че 4-годишната му дъщеря правила книжен компютър и той с усмивка и казал: ти знаеш ли, че по мое време нямахме такива играчки, не можехме да правим такива играчки. И тя много изненадано го попитала да не е била открита хартията по това време. Така че нови технологии по дефиниция са това нещо, което се е появило след като аз съм се родила или родила. И за всички хора, които милеят за образованието, когато сме си представили училището на бъдещето, даже не класната стая на бъдещето, защото може да не е стая, сме си представили визия, в която децата са със светещи очи. Това, за което говориха колегите преди мен, за слънчевата педагогика. Деца, които се радват на живота и ние им помагаме в тази радост. Радваме се с тях. За жалост, самоцелното използване на технологиите много пъти води до обратни резултати. Когато някой директор ми се похвали колко компютри има или колко интерактивни дъски, първият ми въпрос е: добре, но какво правите с тях? Това е по-интересно. И една прекрасна карикатура, която е част от нашия учебник по лого, на Доню Донев. Постройте задача само с компютър. Може би от моето поколение или близките до него ще си познаят правец 8. Сегашните деца питат: какво е това? Моят професионален живот в образованието започна 15 години след като бях постъпила в Института по математика като информатик. И това беше благодарение на магичната за мен дума лого. Лингвистите знаят, че зад нея се крие гръцката дума логос, която значи поне няколко неща. В началото бе логоса. Но в моя контекст това е език за програмиране. Много по-важно е, че е среда, в която децата могат да изразяват себе си добре. И още по-важно, цялостна образователна философия и най-важното, може би, култура на общуване. Това е, за да си го запомните вкъщи, ако го забравите. Къде беше реализирана тази философия за първи път в България? Говорим за 1984 година. Учебник на Румен Николов, който изглежда така заинтригуващо. Пускам го, но нека да ми се върне после. Пише първи клас, хората се шашкат, тези в тази система. От първи клас такива съжнотили ги учат децата. Първи клас съответстваше на пети. Първите 4 бяха отделения по стара традиция. И всъщност това, за което ще говоря накратко,
е контекста, в който се запознах с лого и започнах да прилагам логофилософията. Това е системата на проблемната група по образованието. Екип, съставен от учени от БАН, под ръководството на академик Сендов. Затова е, може би, малко по-популярна като сендовска система. Съвместно с Министерството на образованието те започнаха да изграждат цялостно учебно съдържание, в което обекта на обучение е нов. Не просто ученик, а ученик с компютър. Този компютър, разбира се въведе в 5-ти клас по това време, но идеята беше, че за тази цел, за да бъде естествено присъствието на компютъра, той трябва да бъде вплетен в ново учебно съдържание, а не да бъде придатък към нещо старо. И за тази цел бяха създадени прекрасни учебници от 1 до 4 отделение, от група много известни учени с още по-известни писатели и поети. Един от тях беше Валери Петров и може би хората, които са минали през ПГО-то, още си спомнят едно от първите му стихчета "Малко у, не дей се бута, тук сме само главни ута". Къде? Това не работеше, да. Ето няколко фрагмента. Аз съм донесла 2 копия, защото за жалост децата ги връщаха и не е лесно да се намери в днешно време. Тук в заглавните страници виждате, че едно от важните неща, които децата трябва да правят, е не само да могат да четат, да пишат, важно е да редактират, но още по-важно е да се смеят и да се радват. И тук има фрагменти от задачи, в които трябва да се кодира някакъв текст. Хубави стикчета, ще ги прочетете, когато имате възможност. Но прекрасното в тези задачи беше, че от децата не се очакваше непременно бързо да стигнат до едно вярно решение, се очакваше от тях да мислят, да разсъждават, да аргументират отговорите си. Дори когато става дума за нещо толкова тривиално, като задача от типа на 5 по 7. Едно дете от 2-ро отделение нормално се очаква да каже на мига колко? 5 по 7? Математика ще каже в каква система го искате. В 35, да речем. Дете от ПГО нормално беше да отговори по този начин. 5 по 7 е някъде между 30 и 40, но числата умножени по 5 завършват на 0 или на 5, но понеже 7 е нечетно, значи трябва да е 35. И ние на това много се радвахме, но съответната баба казваше: какво ги правите тия деца? Аз това за 2 секунди го смятах. Ама ако човек умножава за 2 секунди 2 шестцифрени числа, но не е сигурен дали трябва да ги умножи или събере, може би не е най-доброто умение това, бързо да умножава. Друга задача, която си спомням от това време, беше балони, имате 5 балона, червените са повече от сините, колко са червените, колко са сините. Има ли деца? И в нормалните, в кавички, училища, децата бързо отговаряли 3-2 и били страшно щастливи. Тук едно казвало, разбира се, 3-2, друго казвало 4-1, трето, тук специално се казваше, че е дете на футболист, казвало 5-0. А най-хубавият отговор бил, че тази задача въобще не е добре формулирана. Откъде знаете, че няма друг цвят? И точно тези неща стимулирахме от децата. Първият изпит, който беше с родители в стил Рада Госпожина, предизвика потрес. Една майка зададе, това беше скоро след полета на Валентина Терешкова, и една майка зададе приятелски въпрос: коя е първата жена космонавт? И 3 минути никакво движение, нито ръка, нито усмивка. И ние се стъписахме. Дори това не могат да отговорят. И накрая едно момиче седи отзад. Кажи, моето дете. Баба Яга. Това искат децата, да са предизвикани, да ни смаят с находчивостта си, с неочакваните си решения, с това, че да видят грешка в нашата задача. Те се радваха, като намерят грешка, и ние се радвахме още повече. Те поправиха теореми, които бяхме сбъркали. Това искаме от децата. Да мислят, да разсъждават, да се аргументират и да ни чувстват като приятели, като един изследователски тим. Но сега, стига съм бърборила, да преминем към действия. Къде ми е това? Да. Заповядайте, госпожо Сендова. Вече работи ли? Вече работи.
И тук, както виждате, може би доста журналисти не са минали през ПГО-то и хора от парламента, защото все още не правят разлика между число и цифра. Тук нямахме такъв проблем. Свидетелствата бяха в стил: ученика може да чете, да пише, много важно да редактира. Имаше прекрасни примери на редактиране на Майстора, на Бетовен, на големи писатели, да се види редакцията в различен контекст. А не само да редактирам грешка, да редактирам с цел да модифицирам произведението. И, разбира се, най-вече много да играе. И сега няколко задачи за вас. Покажете ми квадрат с ръце, само с ръце. Камерите на там. Не глезете много с разнообразие. Може да се комбинирате по отбори. Тук хубав квадрат. Добре. Добре. Тук квадрат отчиташ симетрията. Прекрасно. Ето и този хубав квадрат. Моите ученици лягат на земята или въобще тук може да се съчетае с слънчевата педагогика по естествен начин. Но, колкото и да сме динамични, всички ми показахте статичен обект. Никой не направи така. Може би защото... имате камера, нямате оправдание, че няма да го видя. Така че, представете си сега, че аз съм един. Само 2 минути. Лошо. Ето как се представя. Значи, ето ви конкуренцията как се представила. В костенурковата геометрия, която е основна в езика лого, имате един робот костенурка, когото може да... Не случайно използвам когото, то е живо същество. Когото може да командвате само с 2 команди. Напред и надясно. И с това може да чертаете колкото си искате сложни фигури. Айде сега ми изкомандвайте, така че да се движа във вид на квадрат, като смятаме, че опашчицата на тази костенурка остава следа, която ще бъде квадрат. Това ми е началната точка. Добре ли съм за камерите? Значи, нека квадрата е със страна 2 крачки. Командвайте ме така, че да направя квадрат със страна 2 крачки, като командите са 2. Напред и надясно. Да, трябва да кажете колко крачки, но тя ще чакам за информация. Напред 2 крачки. Надясно колко? Надясно е в градуси. Значи, забележете разликата между естествения език и езика за програмиране. Надясно във войската е точно надясно на 90. Така, и после какво? Напред 2 крачки. Да. Добре. Добре. Айде да видим. Първи урок сте го взели блестящо. Обаче, ако аз кажа на компютъра, какво значи да направи квадрат с думи, той ще ми каже какво е това. Трябва да му обясня. Тогава ще му обясня какво е квадрат и той спомнява благодарение на общуването си с мене. Ако му каже обаче да направи триъгълник, харесва ли ви тая редакция с надясно 60 градуса? Да, това беше въпрос за 8000 настани богат в Щатите. Колко са ъглите в равностранния триъгълник. Да, ама не. Защото, завъртайки се на 60 градуса, фактически костенурката ще се завърти на външния ъгъл. И това, че ние направихме квадрат, беше само частен случай, щастлив частен случай, защото външния и вътрешния съвпадат. Тук децата вече правят редакцията, въвеждат параметър, за да могат да правят различни по големина квадрати, правят сложни структури от тип на спирала, сега ще ви ги пусна, експериментират с най-различни стойности на параметрите, откриват интересни закономерности, формулират хипотезата си, виждат, че при малко по-голям ъгъл
се получават еди колко си клона завити в едната посока, при малко по-малък еди колко си клона в другата посока, правят хипотеза, проверяват я и след това казват на учителя: добре, де тук увеличавахме страната. А какво ще стане, ако увеличавам не страната, а ъгъла? И учителят тук най-спокойно ще каже: не знам. В някои случаи ще понтира, че не знае. Но тук съвсем спокойно ще каже: не знам, и ще се зарадва на това, което открият заедно с ученика. Сега знам, че времето е към края си. Тук ми дадаха тайм аут. И аз затова ще пусна само една демонстрация, за да видите костенурката в действие. Ето е как почва с правоъгълна спирала. Дори този ъгъл може да е въведен по погрешка, но тук грешките не са фатални. Не само, че не са фатални, а те са извор на нови идеи. Затова английската дума debugging, която е да намерим боболечките, грешките в програмата, тук става degoling. Ние преформулираме целта си, защото в резултат от една грешка може да стане нещо много по-интересно. И децата не казват: аз греших, децата казват: а ти можеш ли като мен? Не мога да не си покажа последния слайд, който е този, че не трябва да подрязваме крилцата на децата. Трябва да ги научим да летят и да летим с тях. Благодаря още веднъж.